Здравейте! Благодарим ви, че сте на нашия канал. Днес ще ви запознаем с един малко по-особен продукт. Това е нулев стабилизатор, производство на фирма Madas. Като термин също така може да го срещнете нулев регулатор. Идеята на този тип регулатори и стабилизатори е, че те поддържат изходящото налягане, което винаги е равно на 0. Какво означава това? Означава, че когато имаме горелка или някакъв горивен процес, който работи чрез засмукване на въздух и газ, т.е. вентилатор е поставен след газовия тракт и се използва съответно за модулиране, този регулатор съответно може да подава налягане в момента, в който вентилатора се завърти и започне да засмуква. В момента, в който вентилатора спре и съответно регулатора спира, поддържайки изходящо налягане от 0 милибара. Докато работи, налягането, което може да се подава от този конкретен модел е от 9 до 120 милибара, а по-интересното е, че той също така може да се използва като уред, който смесва газ и въздух в конкретно съотношение. Как става това? От долната страна има вход за въздушния тракт. Такъв тип уреди, смесващи газ и въздух в конкретно съотношение, се ползват, когато вентилатора е преди горелката, т.е. нагнетява въздух към самата горелка. Съответно, нагнетявайки въздух, се взима линия, импулсна линия се връзва към този отвор и съответно този регулатор поддържа конкретно съотношение 1:1 в стандартно изпълнение между въздух и газ. Има опции за регулиране на това съотношение, като то може да стигне до 10:1, в зависимост от това дали ни трябва повече газ или повече въздух. Този тип уреди обикновено се комбинират с автоматични електромагнитни вентили и пресостати за безопасност, като предлагаме всички артикули и можем да ви дадем информация относно това как да направите правилен газов тракт и да не използвате всъщност стандартните газови груби, които се предлагат с горелките. Защо е хубаво да се избягват? Не, че им има нещо, напротив, по-хубаво от стандартната газова група едва ли може да се намери, но в повечето случаи става дума за доста скъпи артикули, които освен всичко останало не могат да бъдат сервизирани. Докато фирма Madas, имайки представителство в България в наше лице, може винаги да й предложи резервни елементи, мембрани, бобини или ноу-хау, когато е необходимо някакво техническо съдействие. Нещо повече, цената на която тези артикули ще стигнат до вас е доста по-добра, отколкото закупувайки, да кажем, горелка от фирма производител на горелки, която предварително пък е закупила газовия тракт, не се знае в коя ценова група сте на съответната фирма, не се знае с какви наценки работят и обикновено цената всъщност е най-малко двойна. Допълнителна информация за тези продукти може да намерите на нашия сайт zonagas.bg или да се свържете с телефоните в офиса, където нашите колеги ще ви обърнат внимание и ще ви обяснят по-подробно. Благодарим ви!